Здравейте, аз съм Дефал 672 и сния на Minecraft Bedwars Wars и с мен е Кристо 74 и и Марти и Ники. Са ни атакуват и аз го взимам, почвам го, ама той ще ме вземе. Взимаме. Хаки. Знам, че е хак, то си лечи. Гледай, то не умира. Гледай, бе! Как те пада, бе? Да, бе, загубихме. Убихме го. Идва още един. Хилп! Пазете, ако пе на кирката го трепа. GG, бати хака. Фу GG. И трепа. Ти щупиха ли го, бе? Да, аз загубих вече. О, не. То Джако Пъла е... Джако Пъла. То Пул е бати хака. Пазите! Човек, запушвам да не влезна. Хора, елате бързо долу. Идвайте бързо. Човек, стой, не мога. Това си направя, ако мога. Аз съм при вас. Как бе? Гледам ви. Хора, аз отивам долу и почвам да се запушвам. Чао ви. Чао. Ние мога ги биеме, бе. Абе, чакай да я влезна и аз, бе. Ми дава да влезна. Тогава ще влезна по трудния начин. Като се телепортна до тебе. О, тук има бая неща. Уби ме! Беги! Аз съм дух! Помощ! Тапак, запушил си ме. Ми да, запуших. Не мога да Къснах го! Тапак. Бати тапака си. Алекс, бати тапака си, честно ти. Здравей! Готов съм. Толкова строго ще почвам го бия. Точно аз съм Хайде да се биеме. Тот хак Ето го. ги. Ето го. Кога ще зажива? Гледай го, Няма. Марти. Гледай го, Марти. Трябва да чакай следващата игра. Марти, гледай ме. Та. Да, бе, гледам, те съм до тебе. Къде сте? Той Игра. някой ме го троши. Давай! Бий го! С пръчката! Браво, заклещи го. От другата страна. Не, това беше яко. Аре, пак. Стена. Аре. Пишете лоби. Не, то свърши. Мен ме кикна. Аре да ходя на ОПП. Не. Влизам, хора. Там е за хакове само. Аре, влизайте там. Да му рестартват това. Не, аре друго. Елате, сега ще ви кикна. Елате в луфт 1 от 16 дете едно. Чайте. Ето ти дойде. Ето го иде фон. Става само Аре, хора. къц. Аре. Аз съм Аз съм жълти. Син. Аз съм жълти пак. Чай, Аре, как се казва жълти. арената? Не, аз сами Нещо от 16 беше. 6 от 16. Аре, аз сами ще съм. хора, минете оранжеви, Марто. Нали си? Да, оранжев съм. Цъкнах оранжев. Алекс. Кажи. Саша. Ти кажа. Първо понякога сървъра. Ето ти. Алекс, ето дах ти едно нещо. 3, 6, 9, 10, 11 човек. Това не ми... Това е какво? 4, 3, 2, 1. Почваме. Крис, това за какво ми е? И аз сме отново от един тим. Нали какво? Да, има някакъв друг от нас. Това е. Не, всички сме от един тим. Алекс, видя ли го? Това е на Кайли. Не само на Кали. Дай такова, дай малко бронз. Дайте Човек бързо ти. бронз. Дай бронз, Алекс, дай ти- бронз. Дай бронз. Алекс, ти също Ало. това отвори ли го? Не, сега ще го отворя. Отвори го. Аре, отваряйте го. Венто, дай бронз. Отварям. Чакай. Алекс, ти беше първия, който ми О, беше това е писал. яко. Ти беше първия, който ми беше писал за банер. Кой ме направи банер? Аз. Прайм. Видя ли? Аз добре, че ще гледам клипа.
Бе, Венту, не мога да си взема от тебе то селени. Мръднете се! Мръднете се! Мръднете се, бе! Искам си взема нещо от този скапан селени. Мръднете се! Уния вече са в средата, хора. Спокойно, не трябва бързаме. Трябва да си обградиме това. Тоя. Защото видели като отидохме към тях, те веднага дойдеха с блок. Паднах с 16... Вент, не дей бе, не отивай към тях бе. Не бе. Виж, имат мечове. Аз нямам ли, бе? Ти сам като ги почнеш на всичките, малко ще е трудно, да, ама... Гледай сега какво си казва трол. Виж, мръднеш, че не мога да си поръчам нищо от този Ландор. Поръчах си вече. Гледай тук как го садвам. Аре бе, латкай. Летеница. Гледай, чупих и моста. Мистата. Чупих и моста. Аз тук ще обирам Трябва да... ми една кирка. Идват! Аре, убий го. Взехме го. Човек, аре, Трябва ми кирка. Трябва ми още една силвър. Абе, балот. Кажи, че IP ще има в описанието. Знам. Ще има спокойно. Ще има. Ама не. Айде, зелените отпаднаха. то пък какво правиш бе, пак? Не те трошиш. Сега да падна. Аз обичам да го направя ти. Hello. Hello, I'm Ницилоха. Ей, бачвар, ела тук е. То пак не. Вика му, ей, башвар. Къди башвар? Крисони идва. Заграждайте. Заградили сме спокойно. Не, Аз ще заграждам. Аз ще заграждам. То ма бие с въдица. той е То хакер. падна, леле. Хора, бързо. Ама не бе, това е нашето бе, качу. Как ще се качиме? Спокойно, бе. А как ще се качиме на него бе? Ами ще направя една печка, бе. Спокойно. Каква печка ще направиш? О, да прави печка. Ще направим една печка. Абе, имате ли санд? Не, Аз имам. Оня идва. Пригответе се за блутим. Hello. Леве, ти си брат цяла ограда, човек. То ме бие с въдица. И оня отзад те бие. Що, прихали? Ще чупите ли бе? Само ред им за сега не направя. Тук е. Дайте по тия. Идвам, Крис. Но ти бихме ги. Добре. Остана само ред тим. Да отиваме. Чай да си взема. Човек, заклещени сме. Чай да си взема такова зелен бързо. Страни... аз ще взема тук. Ам бихо. Пригответе се. Какво прави това, човек? Айде, идите да ги превзем, идвайте! Идвам, чакам. Готово! Те да не ги избягали. Убихме! Хак! Къде ме беда, човек? Избиха ли ви? Да, почти. На нас ни го щупиха. Някой не го Не, щупи. народ. Да. Народ го щупихме. Помощ. Печелим? Бихме. Остана само Джохансън.
И оня другия. Човек, оня са катери по някакви странни пътища. Си? Някакво му звучи. Да. Някакъв дойде тука. Някак ще ни троши леглото. Ама не знае как да дойде. Иво! Отрепам! То не знае с кой се разправя така. Оханс. Бихме ги... А, не, зелените. Да бе, то се катери нагоре, аз сега искам да го фана. Си точно ме убие! Да, Дай! Yes, печелим! Марти, ти сигурен ли си, че му щупихме леглото на зелени? Те бяха няколко. Значи трябва да му щупим леглото. Не сме спечелили. Аз тук ще правя път да не мога да паднем, като се да Аз как тръгнем. ще се кача нагоре към зелените? Аз имам пътче. Къде, как се качаме към това пътче? Не бе, аз имам Ей, пълно. така. Супер ти! Аз ти бе. Бие ги. Победа! Някой We are the champion, my friend. And we... Аре да отиваме пак. хора на този път като... Чай да. Идвайте на това от... Дайте Да че... да е 0 от 16. Чакайте това да се рестартира Къде мапа. паднах аз, бе? Изчакайте да се рестартира мапа. Изчайте. Аре влизайте в Love Style. Къде? Еми на 0 от 16. Вече е 2 от 16. Аре всички на мене искам. Аре, оранжеви пак. Добре. Ама няма се паднем на еднакви сигурно, защото къде гледам никой друг няма. Креш, влизаш ли? Не. Добре. Да че... Да, песен, как се казва, бе? Дойде. И още двама. И още един. Абе, ще стане някаква игра. Пак тролов. Братле, Аз се сайвам. Гледай, как ми бъгва този скапан спейс. Още един, и още един, и още един. Ебат якото. И още един. Омага. Хора, накрая не пейте нищо, чули? Кажете ми кога сме били, чули? Ще ли? Чакай, 3, 6, 9, 15 сме. Един лесно. 3, 6, 9, 12, 13, още 3. Още 3, ако джойнат, ще сме фул. Още един, да? 14 сме. 14 човека, но добре. Пак, не сме всички. Не сме всички заедно, он е от другия тим. Он го няма дори. Кой? Ами, това. Кое? Той затвори. Венту. Той е затворил. Или иде някакъв от нас. Окей. Бихме ли? Не.
Ма този път не пейте, аз ще пея, чуете ли? Ти понеже най-хубаво пееш. Да. О! Нападат ни! Вече? Стиха, бе. Убих единия с ръка, не. Убих го с ръка тоя. Бързо, трябва ни бронза да се защитиме. Давай, бързо. Давай. Бързо. Крепете. Като няма пози. Ние удържаме и на хакове дори. Чакаме още малко, Алекс. Ще почваме. Марта, не са ли да двамата? Добре. Все пак днеска е последен ден за почивка. Как бе, и утре? И утре, ама утре няма да спиме доколкото си искаме. Що? Да. Абе хора, кой ме беше убил? Какво? Някой ме беше убил. Не те чувам, Крис. Някой ме беше убил. Да, един не уби и аз го убих. Абе, Крис, за какво застана баш в него? Ми са на мозион... Азе. Хора, който иска да кили е тук, заставя тук в дупката. И Кристиан Димов ми попре. Ела, Така, килите. трябва ми само една кирка. Хора, бягайте. Бейте, че от този капут не може да вземем. Какво то капут ли? Да. Абе, Крис, бегай! Взех си. Взеха ни. Човек, Наши ли взеха, бе? беше каски. Не, наш. Нямам си много каски. Без исках ги направих. Добре. Имам и вече слибърето ми. Не сака... О! То бие бая. Ло. Не бе, не трошете, бе. Няма, ама ония троши. Ай се бе, мър. Ония беше троши. Кой ми даде тук каски, бе, някой ме претовари. Крис. Баци сложния път за минаване, човек. А това не беше, бе. Човек, аз направих. Крис, готов ли си за атака? Чао. Атака. И двамата атакуйте, аз ще правя базата. Прави я. Аз съм готов. Крис, ела бързо! Крис! Си заставяте ли ме? Не. Добре. Оставам сам. Останахме ние, един отред и... трима от... Вау! Нападат ни! Добре. Нападат ни! Как ни нападат, бе? Нападат ни! Кой? Нападат ни! Кой? Не знам! Ма кой ни напада, Не бе? знам, някой... Няма никой тук освен мен. Чай аз се бъркам с тебе. Аз вече ли ще нападам? Помощ! Не бе, дай ми го, бе. Аре! По-бързо! Това Алекс бати балъка. По-бързо! Това са по-бавно да трошат нещата, виж, че по-бавно. Абе, не бе, аз ти говоря, дай ми такова. Санта аз ти дал без да искам. Абе, не. Аре, дайте да вземем това. А те са 4 такива. Ало. Хора, сори, рестартирах си компа, защото ми падна нета. Аре, идвайте бързо. А то от трутера било.
Давай, в атака! Ох, двете сърца не са. Някой за лига. След малко трябва си да изиграме играта. Крис! Крис! Умрях. Крис, ако имате лък, елате при мен, аз правя в момента какво зацепвам. Огън! Щупиха ни го! Хора, кой тук ще рипане до 2? Аз... Не баш до това да имаме. Там долу. То как е минал отгоре, бе? Абе, какъв е това, бе, човек? Някакъв цифуняк ни го щупи. И падна. Сега не трябва да умираме. Виж го, е оттам отстрани си е направил пътя. Виж отгоре. Добре. Цифуняк! Марта, Няма никакъв шанс, губим тази игра. Марта ще ви пусне една подкрепителна песен да биете. Пусни не, ама ние губим. Йоек. О, майко! Присъщи. Хайде, Крис! Крис има шанс да победим Род. А не, той падна. А не, това не е Род. Хайде. Еми, функа. Победих. Това беше от мен. Аз съм Дефал 672. И аз бях Марти Готиния пич. Да, и Кристиян Димката. И аз бях Довиждане. Годвина.